Дойде ли на власт българския Орбан? Да. Да, ама не. Вижте председателят на парламентарната група за обявеният за български Орбан. Чухте, може би, че професор Шулц каза, че Съединените щати и Доналд Тръмп ще търсят новия Орбан в Европа. Възможно ли да го намерят тук според вас? Не. Ако се прави паралел между Орбан и Румен Радев, не. Аз бих по-скоро правил паралел между Мадияр и Румен Радев. Казвам го не аз. Казва го председателят на парламентарната група на сочният за български Орбан. А всъщност оказва се българският Мадияр. Сега ще питате каква е разлика между Орбан и Мадияр. Орбан, всички знаете кой е. Той е непокорният унгарски министър-председател, който отстояваше интересите на страната си и когато трябва, се бореше за тях с самозабравените се брюкселски урсули и всякакви либерасти. А кой е Мадияр? Ами това е неговият опонент, неговата противоположност, този, който го победи на изборите и наложи новият европейски ред в Унгария. Мадияр беше любимецът на европейската, а и на българската либеращина. Те му стискаха палци и изпадаха в екстаз от неговата победа. Орбан си е постигнал горе-долу стандартния резултат, обаче много повече хора са излезли да гласуват и оттам идва и новата политическа картина. Победа на евроатлантизма. Ето какво направи той, този Мадияр, за краткото време, за което е на власт от има-няма един месец. Техните избори бяха на 12 април. Първото нещо, което направи, е да вдигне знамето на Европейския съюз над парламента в Будапеща. Символиката е ясна. Второто нещо, което направи, е да разпусне службата за защита на националния суверенитет. Това беше държавна служба за разследване на вътрешни и чуждестранни намеси, особено на чуждестранното финансиране на неправителствени организации, предназначени да влияят на унгарските избори или да оформят общественото мнение. И още нещо, което направи така нареченият Мадияр. Това е да назначи за министри хора, свързани с НПО сектора. Това се сещате какво означава. Съвсем случайно бе обявено и че стартира 24-часова ТВ програма за трансджендери и хомосексуалисти. И така, ако наистина Румен Радев е българския Мадияр, вау, леле, надявам се да има някаква грешка в превода и нещо, дано да има грешка.